Здравейте, зрители! Сега това е трета част от... Сега ще ви покажа как да продължите с нареждането на купчето. Добре, сега вече наредихме центровете и ъглите. Обаче центровете трябва да се уверите, че са на правилното място. Сега ще ви покажа. Аз в първа част казах, че първо да се научите как да редите оригиналното купче, което е 3 на 3 на 3, за да може това да е по-лесно. Добре, качете един връх, за да се уверите, че... Сега ще покажа какво трябва да направите. Добре, сега ще кача този. Ето така. Ето. Виждате ли? Бялото си, то си и бяло. Така. Жълтото, червеното си е на мястото. Обаче тук трябва да е синьо. Значи, синия център трябва да е тук, за да може да го наредим. Така. Значи, синия трябва да дойде тук. Добре. Ето. Сега правим така. Пак старата формула. Сега ще покажа коя формула. Значи, ето. Въртим два пъти, нали да дойде тук. Ето, това ще покажа. Въртим, докато синьото дойде тук, докато което искаме да дойде тук. Въртим два пъти и връщаме. Сега, после той трябва да дойде, вижте, но половината се премести. Сега трябва да качим и останала другото си. И пак същия начин. Само че от другата страна. Нали? Един път правим от тъс, другия път правим тъс. Сега въртим докато не дойде горе. Докато където така. Въртим после тук два пъти и тук го връщаме. Ето, размиха се. Ще го направим още няколко пъти, че доста не са на място. Добре. Ето, пак ще кача този връх, за да видите, че вече си е на мястото. Ето, от тази страна червено, тук синьо, тук бяло. Така. Тук са на място. Ако сте редили, знаете, че бялото е срещу жълтото. Противоположното е. И че синьото е срещу зеленото. Добре. Значи, жълтото трябва да е от другата страна на бялото. Значи трябва да дойде тук. И пак правим същата форма. Само че по един път. Нали, ако искам да дойде тук, ще завъртим два пъти, за да отиде. Но тук един път. Ето. Така. Въртим два пъти и връщаме. И от другата страна. Въртим два пъти и връщаме. Ето. Жълтото е срещу бялото. Така. Сега. Да им залием се на мястото. Ето. Виждате. Тук трябва да е оранжево, тук трябва да е зелено. Значи трябва да се разменят местата. И правим го пак по същата форма. Така. Въртим два пъти и връщаме. От другата страна. Така. Въртим два пъти и връщаме. Лесни са формулите. Само вече на последния ред са по-трудни. Ще видите. Така. Ето. Тук на мястото си. Така. Вече центровете са подредени. По този начин се редят центровете. И сега. Така. Сега вече трябва да почнем да редим редовете. Ще наредим първо бялата страна, защото ние вече съм почнал. Добре. Ето, тото и вече тук, само трябва да го наместим, нали? Така да се. Редим ъглите. Ето, бяло, червено. Трябва да дойде тук бяло, червено. И ето така. Това е. Бяло-синьо, бяло-зелено трябва да дойде тук. Ще го дам тук долу. Ще го поместя. И то даже си дойдете. И само ще го кача. Добре. И синьото. Ето го. Ще сваля. Ще
на мръднето и пак ще се го кача, да не се разваля. Ето тук. Трябва да отгоре. Формулите са като от оригиналното купче, нали, 3х3. Има, нали, някакви подобни. Виждате, има и някакви, защото работим с 2. Но тези са от оригиналното купче, които използваме. Затова ви казах, първо да си научите как да редите оригиналното купче. Сега ще наредим върховете. Ето. Така, ще оставим едно ненаредено. Ще видите защо. Добре. Ще започнем да ги слагаме, нали, аглите. Добре. Слагаме го под това. Не. Значи, това е оранжево синьо. Значи, той трябва да дойде тук. Ще дам свободния ъгъл, свободния връх, който не го бях сложил тук. Така, виждате къде отиде на синьото. Ще сваля тази. И ти го дигам. Ето, виждате, той ще се го върна. Затова оставих този връх ненареден. За да може сега синьо и червено. Ще си дам свободния тук. Това ще му мръдна. Нали, да не е на синьото. Така. Така. Ето. И този. То обаче е тук. Ще го сваля. Така. Ще дам свободния тук. Добре. Сега остана последното. Сега ще покажа как става. Добре. Първо ще си го кача. Както си качвам. Ето. Добре. След това слагам го под зеленото, защото той си отгоре. Слагам под зеленото. Завъртам така на противоположната страна. Защото, да, завъртам на противоположната страна. Ако ви е тук от тази страна, завъртите на другата. Правите формулата на обратен начин. Така, завъртам, нали, на там. Свалям. Виждам. Така. Ето, виждате този. И просто ще си го кача така. Дано да разберете какво правя. Добре, ще оставя последния ред, защото той е най-труден за следващия епизод.